Добре дошли в Philips Smart TV. Тук сте свободни да гледате TV, където желаете и където смарт-устройствата работят с телевизор Philips. Можете да изпращате съдържание безжично от смарт-устройството и да се забавлявате с снимки, музика и видео на TV екрана комфортно у дома. Може дори да управлявате телевизора Philips от смартфон или таблет. Представете си, можете да сменяте канали или да усилите звука. А ако искате да гледате любимите си програми другаде у дома, с Philips My Remote е лесно да прехвърляте цифрови предавания и TV програми на живо от телевизора към смарт-устройството. Гледайте любимите си TV програми където и когато пожелаете. Просто изтеглете Philips My Remote от магазина на Apple или от Android Market. Philips Smart TV и приложението My Remote ви дават свободата да се свързвате, да споделяте и да гледате програми където и когато пожелаете комфортно у дома.